Няма лъжа, няма измама. Така, чакай само да застопоря клипа, да кажа две думи и съответното. Ние ще участваме като статисти. Разбира се. Закъсня това упражнение, трябваше да го правим по машини, но тъй като, както казва професора, сега му е момента, говорим за синхронни генератори, ето ви един в малък мащаб. Чакай само да го забича някъде, стабилно да е тук. Не, значи е тук хилно. Тук на налци. Това е меко, ще стане. Няма вибрации, ето го тук. Само че със знак минус сме обърнали поляритета. Можем да това тук, да бъде достоверно всичко. 13.05. Така, снимаш ли? Да. Колеги, ще демонстрираме работоспособността на автомобилен синхронен генератор с самовъзбуждане. Генератора от Шкода Фелиция на въпросния стенд. Задвижва се от трифазен двигател, има измервателна колонка, амперметър, волтметър за смъкване на външната характеристика, контролна лампа за симулация на такава в автомобил, симулацията на контактен ключ в автомобил, волтметъра, който ще покаже напрежението на изключване на реле регулатора на генератора, алтернатора е застопорен на стойка, с тази врътка се регулира обтягането на ремъка, с тази врътка се регулира пристягането на генератора към стойката. Шайбата има два варианта, за плосък, за клиновиден ремък. Това е пусковата и защитната и комутационната апаратура на генератора. В момента сме включили захранването и лампата свети. Ето, изключваме. Отново правим симулация на контактен ключ. И сега най-важният експеримент. Наблегни върху волтметъра. Дали сме контакт и симулираме запускане на двигателя на автомобила. Ето, виждате, напрежението е в границите. Това да им казва, че генератор е изправен. Контакт не изключи. Ще присмотриш, нали, падат оборотите и не става рязко, затихва. Пак показва, че оборотите... Това е съпротивителният момент на вала на генератора. Тук това е малък, натоварен е само с акумулатор. Не сме поставили товар за регулиране на външната характеристика. Да снимаме, и тук се снява. Тук мито поставяме реостата и вече мога да натоварваме самия амперметър.